Квадрат. Ето, един квадрат. Виж? Кръг. Квадрат. Окръжност. Не, как квадрат, да. Кръг. Йой, квадрат, бе, квадрат. Това трябва, че е квадрат. Квадрат. Това е... Кръг. Ехо. Квадрат. Не гледай, не повече да спочиш. Това е квадрат. Това е квадрат. Не може да не, ти си му квадрат. Не може да го спориш, което очевидно, че квадрат. Как може да ти си му квадрат. Няма да ти няма. Ой, виж, колко сме да спориш. Как се спориш? Това е квадрат, не гледай, не повече. Квадрат. Кръг е, да, това си е кръг. Ето, кръг, да. Гледайте. Квадрат. Кръг. Това си е квадрат. Кръг ти казвам. Кръг. Квадрат. Кръг. Квадрат. Цилиндър.